Добре дошли в света на Торей и търговия на дребно. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+, който предлага гъвкав инструментариум за обучение на сектора на търговията на дребно. Нека проучим гръбнака на всяка успешна операция на дребно. Имаме предвид управление на запасите. В динамичния пейзаж на търговията на дребно ефективното управление на инвентара е ключът към оставането пред конкуренцията. Ефективното управление на инвентара гарантира безпроблемно пазаруване, което води до доволни и лоялни клиенти. Технологията в управлението на инвентара осигурява актуализации в реално време, позволявайки на човек да взема незабавни информирани решения. Точното проследяване на инвентара позволява на търговците на дребно да знаят точно какво има на склад, предотвратявайки изчерпване и свръхналичност. Управлението на запасите не е само това, което е на склад в момента. Става въпрос за прогнозиране на бъдещото търсене, за да се отговори на очакванията на клиентите. Данните могат да дадат по-ясна представа за предпочитанията на клиентите и съответно да оптимизират управлението на инвентара. Силните връзки с доставчиците трябва да се поддържат, за да се поддържа постоянен поток от запаси, както е необходимо, и възможността за договаряне на по-добри сделки. Рационализирането на управлението на поръчки минимизира закъсненията и гарантира навременни доставки до клиентите. Човек трябва да се стреми към висок оборот на запасите, да продава продукти по-бързо, за да освободи капитал за нови запаси. Свиването на запасите се отнася до липсата на артикули от списъка с складови наличности. Това може да се дължи на техническа грешка, повредени стоки или изгубени или откраднати стоки. Свиването на запасите очевидно влияе върху печалбата, така че винаги трябва да има предпазливи превантивни мерки и бдително наблюдение. За да научите повече за силата на управлението на инвентара, посетете нашия уебсайт www.toreyretail.eu. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+.